главоломено брат в последните часове преди връчването на първия проучвателен мандат от президента Румен Радев. Вместо тиражирани от медиите и очакван от всички кандидат за премиер Петър Илиев, на Дондуков 2 влезе докторът по философия на правото Пламен Николов, водач на листата на Има такъв народ в Шумен. Това развитие буквално шокира анализаторите. 30 минути преди церемонията по връчване в сайта Клуб Z се появи информация, че лидерът на партията Станислав Трифонов сменя премиера заради съмнения в плагиатство. Според източниците на сайта, решението за смяната е взето час преди връчването на мандата. Петър Илиев е преписал буквално докторската дизертация на друг юрист от юридическия факултет на Софийския университет, доцент Наталия Киселова, твърди Клуб Z. Ние сме членове на една катедра и, разбира се, публични са всички наши трудове. Те е трябвало да ги проверят преди това или пък са спуснали името, така да се каже, по-лъжлива следа. Книгата «Компетенцията на Народното събрание» от доктор Петър Илиев излиза през 2015 година, но липсва сред публикациите на преподавателската страница на юриста в сайта на Alma Mater. 6 години по-късно скандалът изплува и сякаш обърна на 180 градуса плановете на Има такъв народ. Има такъв народ направи цялата си героическа роля върху това, върху силно отрицание на политиците. Сега изведнъж те отиват от другата страна. Те са в една вътрешно противоречива политическа роля. Така, от редовните парламентарни избори на 4 април до днес, партията на Слави Трифонов смени трима кандидати за премиер. Антоанета Стефанова, Николай Василев и Пламен Николов, който в крайна сметка получи мандата от държавния глава. До последно името на Петър Илиев не беше потвърдено официално от ръководството на партията, но по-рано днес е било сведено до останалите парламентарни групи. А самият Пламен Николов се появи за първи път на кастинга за политици, проведен от Слави Трифонов през 2018 година. 15 години се занимавах с бизнес, като 13 от тях са така, в сферата на менеджмента фактически. И в момента от 5 години насам управлявам офиса на американска компания, тя е спортна компания, за Европа, Близки Исток и Африка, като се ръководя от идеите, че бих могъл да се представям, в смисъл такъв, да съчетавам по някакъв начин образователния бекграунд, който имам, и в същото време мултинационален и корпоративен опит. Номинираният за премиер е доктор по философия на правото, политиката и икономиката. Той е един от водещите експерти на Има такъв народ в сектор образование и наука.